Здравейте всички, аз съм SkyManBG, това е 31 епизод по поредицата ми на играта PC Building Simulator. Така е, не сте се объркали, нито аз съм се объркал. Това е втори епизод за тази седмица, просто защото другата седмица най-вероятно няма да кача, понеже за понеделник съм решил да има друг клип. Не мога да си наместа камерата, нещо... Изобщо не мога да си наместа камерата, да е добре. Така че този епизод ще съм малко странен. Нека видим какво се случи тук в играта. Така, на то трябва да му направим 3D Mark Score, някакъв много голям. То му бях поръчал видеокарта, мисля, че. Даже съм я взел. Ти какво искаш да апгрейднем до 8 RAM? Поръчал съм ти най-вероятно RAM-та или си от днеска. Възможно е да е от днеска. Не съм му поръчал видеокарта. Jesus. За този ми дойде дъно и... такова. И... процесор. Не, дъното е за другаде. Слагам AMD дъното. Така. Тук спомням, имаше някакви много шано сметки, за да ми излезе колко пари ще ми струва. Така. Цак, слагаме му процесорче. Ето този Ryzen, хубавия 6 ядрен Ryzen 5. Така. Термопаста. И сега е време RAM-та му. Всичките му 1000 плочки RAM. Ще ги върнем обратно. Така. Готово. 1, 2, 3 и 4. Ае, то си 32 гигабайта RAM. Какъв процесор е имал преди това? Някакъв много тъп процесор май трябва да е имал. Така, слагаме му в момента 10-30. Значи имаш... Сега му сменихме процесора, най-вероятно ще му сменяме скоро и видеокартата, понеже иска супер якия процесор. Иска 32 гигабайта RAM. И има 10-30. Това е... Окей, това не съм го махал. Това е странно. Какъв ти е бил кулъра, бе, пич? Не пише какъв му е бил кулъра. Затова просто сложим... Ей, не е такъв червен. А не, зеления е бил най-вероятно. Така. Та, дори маковете, които не се славят с добра видеокарта и... се говори как видеокартата им е най-лошата страна. Дори те имат по-хубави видеокарти от 1030, топич, трябва да се замисли съотношението. Защото ако нямаш пари, ако искаш бюджетна конфигурация да направиш, окей, 1030-ката е добър вариант. Но, когато имаш пари за 32 гигабайта RAM и за процесор, по-хубав от това. От 7700K. не знам, трябва да се замислиш. Така. Отзад всичко трябва да си е окей. Така. Завинтвам болчетата в момента. Надявам се звука на играта да не е прекалено силен, защото виждам, че е малко по-силен този епизод. Но предполагам, че няма да имаме проблеми. Предполагам, че се чувам добре. Аз трябва да говоря малко по-силно, да ще си дръпна микрофона по-близо до мен. Надявам се да не ви дразни това, че бумарма малко се вижда. Така, оставяме тази конфигурация в коридора. Нямам обаче спомен топич. Топич 1080i, мисля, че трябваше да му се сложи. Не. Знаете ли какво? Аз съм много тъп, това трябваше да го направя докато таковах.
докато сглабях ония компютър. Но в момента ще пусна един 3D Mark тест на бързо. И да видим точно как трябва да го оправим. То пише така, има 4 RAM, трябва да му слагам още 4, които нямам. И ще го включа. На него също ще му пуснем един 3D Mark тест. Оня обаче как съм го изтървал така да му остане един ден. Така. Мортони Supreme 4 гигабайта. Вече ще му поръчам още едно Мортони Supreme 4 гигабайта. Така. Къде е флашката? Ето е флашката в мене. На този пич също ще му пусна един 3D Mark тест, понеже трябва да знаем как да работим. Трябва да знам как да работя, кое да сменям, кое да правя. А така като не знам те какъв скор изкарват, няма как да знам какъв им трябва. Пичо, аз съм много тъп. Много съм тъп, защото не се усетих, когато видях на таблото MSI и че де факто не съм поръчвал някакво дъно на MSI. Изобщо не се усетих, нали, де факто, че нямам дъно на MSI. MSI е видеокартата, защото знаех си, че 980i ще му трябва. Спомнях си, че го бяхме изчислявали в предния епизод. И пак чаках да се направи един 3D Mark тест. Който сега пак ще трябва да го чакам, понеже не можем да довършим нещата утре. Не и де факт да излезем, то да се направи докато ма няма на работа. Защото поръчката е за днес и ще трябва да изчакаме просто още един 3D Mark тест. Така, пичове, явно изчисленията ми са били верни. Даже сме можели да вземем 980. Много съм зле. Много съм зле. Можел съм да му сложа 980. Чакайте. Аз имам ли 980? Нямам 980. Ей, можел съм да му сложа 980-ка. Много ми е тъпо така, като се набутам с парите от недоизмисляне. Така. Топич има 3224. Иска 3698. Тоест му трябва малко по-хубава карта от неговата. Той има RX 470. Гейминг 4 гигабайта. Така. MSI Radeon RX 470. 470 Gaming X 4 гигабайта. Значи, ако му сложа... Ако му сложа 1060-ката на тоя пичага, който сега я остави, би трябвало всичко да му е наред. Но понеже имаме време, ще му поръчам само RAM и ще му сложа тая 1060-ка, която свалихме от предния компютър. Тя не е 1060-ка, но съм да не. Нещо затъпявам напоследък хронично. Така. Тая карта е свалихме с 98 долара. Така. Кое мога да му сложа? 1060 или 970? Кое да му сложа? 970, къде е? Тук са вече 980-ки. 970-ката, тя е надолу. Значи ще му сложа една 1060-ка. Обаче мисля, че ще трябва да му купа видеокарта. 1060-ка, ето 6 гигабайтова една ще му сложа. Но наистина смятам, че трябва да му купа нова видеокарта.
така. Сега. Пускам 3D Mark и излизам от работа. Трябва да поръчам, да не забравя, рамта на печагата. Готово. Нека дойде утре. А, и освен това. Цак. Цак. Така. Още една 1070 отключихме. Да му сложим 1070 или по-добро. Кое е по-добро? Така. И любимата ми работа, диагностицирай и поправи. Та, искам само да ви питам. Кое е по-добро от 1070 в тая игра? Ние нямаме все още отключени по-хубави неща от 1070-ката. Така. Ай. Ти сериозен ли си? А, нищо. Просто съм сменил страницата на календара. Иначе още си е тази седмица. Имаме две работи, които са must complete. Така. Няма да стане, значи къде е 1060-ката? Така, нагоре. Ето такива мисля, че имам R9 390. Две такива ли имах? 390X. Това ще свърши много добра работа. Даже по-добра, отколкото ни трябва. Искам да видя 480-ка имам ли? 480-ка нямам. В момента просто не ми се дава тая карта, обаче някакво друго да сложа. Наистина нямам какво друго да сложа, освен 390-ката. Тя просто е прекалено хубава карта, за да я дам на тоя пич за целите му. Все едно си дадеш любимото дете, да ти го отвлекат. Така. Нека видим сега. Макар че като цена май не е много по-скъпа от 960-ката. 960-ката 110, това е 132. Де факто за $22, ма пак не искам. Така, сега. Ти за кое си? Ти си за 1070-ката, окей. Просто ще поръчаме най-евтината 1070-ка. А ти каква карта ще ни оставиш? 1030 ли е това отново? Е, бати апгрейда е това, пичо, от 1030 на 1070 да минеш. Вери не. Това е ония пич! Казах ви! Това са 32 гигабайта RAM. Значи сложих му 32 гигабайта RAM на топич. Сложих му нов супер якия процесор и ви казах, че иска да му смена и това. И видеокартата. Само да видя какво е писал в имейла. Нищо. Само 1070-ка. Казах ви. 1070, сега ще му поръчам най-евтината 1070-ка. Понеже иска 1070 или по-добро. 540, е това за 530. Най-ефтината 1070-ка ще му поръчам.
и ще се занимаваме в момента да диагностицираме този пич. Естествено, всеки път, когато диагностицираме, знаете, първо свързваме компютъра с всичко и го включваме. Той не може да се включи. Вариант 1 е това. Захранването. Вариант 2 е дъното. Или понякога и двете. Като сега ще изкарам захранването. Естествено трябва да се разкачат всички възможни кабели от него. Хубавото е, че тук малко мога да го правим през стената. Така. Power supply. Не, това е окей. Значи връщам му захранването. И е време да разкараме абсолютно всичко друго. Така. Така. Разкарваме абсолютно всичко друго, за да му сменим дъното. За щастие аз имам такова дъно. Така че ако проблема е само от дъното, ще го оправим без да даваме нито един лев. Понеже имам едно останало такова дъно. Така. Трябва да махнем всички кабели и от дъното този път. Така, махаме втулките. Така. Махаме и тези, въпреки че не знам защо, след като ще му слагам същото дъно и те ще са на същите места. Просто трябва да ги махнеш. Да, ето го счупеното дъно. Слагаме новото дъно. И ще сглобим абсолютно целият компютър в момента. За щастие той ми показва кои части са негови. Ако трябваше да помните какви части имат хората, това ще е най-трудната игра. Определено, убеден съм, това ще е най-трудната игра. Така. CPU-то му слагаме в момента. i5-6500, това е добре. Добро CPU. Така. Това го продавам. Той това мога го продавам, смисъл. Така, 4 GB RAM някаква на дата. Ама по-лъскава, защото дата обикновените им RAM памети са такива зелени като мортонито. Това е нещо лъскаво, червеничка рамчица. Така. Слагаме му 960-ката му. Това ще го разкарам просто. То не го продаваш в този случай. В този случай просто го разкарваш, схвърляш го. Така. Свързвам му кабелите. Да, готово. Видяхте ли, излезе квеста в зелено. Диагностицирай и поправи. Diagnose and fix. Така. Готово, сега остава само да включим самия компютър и всичко ще бъде 6. Така. Включи се. Той има 3800. Yes! Оправихме го. С 100 само отгоре за щастие. Така и той се включи. Сглобявам. Така. 460 долара мисля, че ми дадат за това. Изи от нищото. Така.
Така. Топич също е готов. И него го сглобяваме. Те са даже... Мисля, че са еднакви кутии, но... Не. Различни са, само са подобни. Какво ти е инкомплит на тебе, бе? Тая глупост. Така. И само да видя, той е с 1070, като той има ли крайен срок? Не. Значи, поръчваме му 1070 за другия път. Само сега искам да си прибера парите. $430 от това. От това дъно, което така или иначе стоеше в мен. Така. Upgrade. Приемам. И приемам. Поръчваме ти 1070-ката. Хора, тук ще спра този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страницата ми и да ме последвате в Instagram. Двата линка са отдолу в описанието, заедно с линка за Twitch канала ми, където стримвам всяка седмица от понеделник до сряда от 8.45. Освен тази седмица, която няма да стримвам, следващата. Мерси и бай-бай!